Здравейте, аниме фенове, и добре дошли в това видео, в което ще ви покажа топ 10 анимета, които биха допаднали на хора, които са фенове на анимето Наруто. Така че, ако ти, който гледаш това видео, си изгледал Наруто и не искаш да дадеш шанс на друго аниме, или си дал, но не ти е харесало, изгледай тези 10 анимета, които ще ти предложа, и съм сигурен, че ще намериш поне едно, което да искаш да изгледаш веднага след видеото и което ще ти хареса, и оттам нататък ще бъдеш отворен за големия свят на аниметата. Така че, без да губя време, ще ви помоля да се абонирате за канала ми и да харесате това видео, а сега да започваме с номер 10. Джуджуцу Кайсен следва историята на Юджи Итадори, който трябва да се справи с прокълнати духове и опасни магически сили, подобно на битките в Наруто. Силните връзки между учениците в училището за проклятия много наподобява индивидуалните мисии и напомня за динамиката между шинобитата и техните сенсеи в Наруто, докато битките са динамични и изпълнени с невероятна анимация. Така че смятам, че това аниме не случайно е на 10-та позиция, защото то е доста по-различно от Наруто, но също така има доста общи черти. Ако искате да дадете шанс на нещо различно, но все пак да знаете, че бих се харесало на фенове на Наруто, това е вашето аниме. Но, ако търсите нещо доста по-близко до Наруто, за вас е номер 9. Блич. Ичиго Куросаки става жатвар на души, като се бори с зли същества, наречени хоуси. Точно както Наруто се бори с вътрешните си демони, Ичиго се опитва да се овладее и да стане по-силен и да овладее своите сили. Блич е аниме, което разчита на изграждането на герои, епични битки и силно чувство за дълг и приятелство. Това ако не е подобно на Наруто, не знам кое е. Може би номер 8. Demon Slayer. С невероятната си анимация и емоционални истории, Demon Slayer проследява историята на Танджиро и неговата мисия да защити сестра си и да унищожи демоните, които са убили семейството му. Отново, това аниме, подобно на Джуджуцу Кайсен, не е точно като Наруто. Динамиката се развива бързо, също така историите са по-скоро малки истории, свързани с различните демони, като ни показват обаче злодеите и причините защо те са станали зли и тяхното трагично минало, което също доста напомня на Наруто, където повечето злодеи имат причина за това да бъдат злодеи, а не са просто естествено зли. Също така главният герой е изключително решен, подобно на Наруто. Да, Наруто е решен да се докаже на всички в селото си и да стане Хокаге, докато Танджиро е решен да запази сестра си, да отмъсти за семейството си и просто да победи доброто, но все пак връзките ги има. Както Наруто, така и Demon Slayer преследва силни семейни връзки, трудни битки и главни герои, които никога не са се отказвали, независимо от препятствията, пред които се изправят. Номер 7 е One Piece. One Piece проследява приключенията на Луфи и неговите приятели, които мечтаят да намерят легендарно съкровище. Подобно на Наруто, това аниме се фокусира върху екипната работа, приятелството и несломимия дух на главния герой да осъществи своята мечта. Луфи, както и Наруто, имат своят уникален път, изпълнен с трудности, но винаги вярват в себе си и в своите другари. Като цяло, One Piece е може би едно от най-големите анимета, за някои е и най-голямото, за други Наруто е, така че ако ти си фен на Наруто и искаш да видиш защо толкова много други хора са фенове на One Piece, би било нормално да дадеш шанс на другата поредица. Също така, след като си гледал Наруто, ако си гледал толкова много епизоди и не искаш да гледаш аниме с по-малко епизоди, а искаш да се инвестираш в история дългосрочно, One Piece може да ти помогне и с това, защото имат изключително много епизоди и има какво да се гледа. Преминаваме нататък с Dragon Ball Z. Това е класика, в която битките са на преден план, а героите като Гоку преминават през трансформации и изпитания, за да станат по-силни.
Феновете на Наруто съм сигурен, че ще оцените динамичният екшън, героичните битки и акцентите върху личностното израстване. Също както при шинобитата в Наруто. Също така, Dragon Ball има едно много интересно чувство за хумор, което е много забавно и дава едно различно усещане на нещо съвсем различно, но същият момент и подобно и носталгично на Наруто. Като цяло, ако гледате Dragon Ball Z, няма да сбъркате, защото това е едно много качествено и изключително аниме. Номер 5. Fairy Tail. Светът на това аниме е изпълнен с магия, гилдии и силни връзки между приятелите. Както и в Наруто, героите в това аниме се развиват не само чрез битки, но и чрез лоялността и привързаността си един към друг. Анимето предлага множество емоционални моменти и страховити битки, които ще резонират с зрителите, свикнали с емоционалните и епични битки и сцени в Наруто. Като цяло смятам, че анимето доста подхожда за феновете на Наруто. Номер 4. Хънтър Хънтър. Хънтър Хънтър разказва историята на Гон Фрикс, който тръгва на пътешествие, за да открие баща си и да стане ловец. Анимето комбинира интензивни битки и стратегическо мислене и изграждане на герои по начин много близък до Наруто. Гон и приятелите му се изправят пред силни противници, които изпитват техните умения, техника и характер до крайни предели. Тук искам да включа и нещо като лично обращение. След като аз изгледах Наруто, което е любимото ми аниме, започнах с Хънтър Хънтър и смятам, че съм доста доволен от този транзишън, ако мога така да кажа. Така че това е може би и личната ми препоръка, или по-скоро опит, не препоръка, защото смятам, че номер 1 пасва най-добре за феновете на Наруто. Преминаваме към топ 3. Историята за братя Елдрик е една от най-дълбоките и емоционални в аниме жанра като цяло. Както Наруто, това аниме е изпълнено с силни емоции, теми за семейство, загубата и жертвоготовност. Освен това, в това аниме се предлага много богато развит свят и сложни взаимоотношения между героите, които съм сигурен, вие феновете на Наруто ще оцените много. Като цяло това аниме е много добро и няма да сбъркате ако го гледате, защото има много прилики с Наруто относно емоционални моменти, жертвоготовност и решителност. Номер 2. My Hero Academia. Анимето проследява пътят на Деко, младо момче без способности, което мечтае да стане велик герой. Точно както Наруто, Деко започва с недостатъци и чрез усилена работа и подкрепа от приятелите си, той успява да развие своите сили и да стане много могъщ герой. My Hero Academia е перфектното аниме за всички фенове на Наруто, които обичат истории за израстване, приятелство и надмокване на трудностите. Като цяло, ако не беше номер 1, номер 2 My Hero Academia е най-доброто аниме, което мислех, че мога да препоръчам за всеки един фен на Наруто, и това е едно от моите любими анимета, точно защото наистина много прилича на Наруто, и след като Наруто ми е любимото аниме, е логично анимета, които много наподобяват Наруто да са много по-напред в класацията, защото ми дават сходни емоции и усещания, а My Hero Academia е точно такова аниме. Като цяло Деко много прилича на Наруто и той има своите трудности, той се бори за да стане по-добър за една голяма цел, има приятелства, има израстване, но също така и светът е много по-различен. Затова смятам, че е един много добър избор за всеки един от вас. Също така вече има 7 сезона, като в момента тече 7-ият и има какво да се гледа, ако се притеснявате, че епизодите са малко. Номер 1. Magic is never giving up. Най-доброто аниме за всеки един фен на Наруто, това е Black Clover. Точно както Наруто мечтае да стане Хокаге, Аста, главният герой от това аниме, се стреми да стане магически крал или крал на магиосниците.
въпреки че е роден без абсолютно никаква магическа способност. Black Clover предлага подобна атмосфера с фокус върху упоритостта, решителността и развитието на персонажите. Темите за приятелство, съперничество и изграждане на силен екип са в центъра на историята, което го прави перфектен избор за всички фенове на Наруто. Историята на Black Clover, цялото градене на персонажите и това съперничество, което има между Аста и Юно, които са двамата главни герои, много наподобява съперничеството между Наруто и Саске. Това е нещото, което също така изкачва Black Clover може би на първо място, тъй като при My Hero Academia много неща са подобни на Наруто, но го няма това съперничество. Там Деко има съперници, да, те са двама, дори не един, но го няма директното съперничество с един човек, както е Наруто Саске, приятелството и съперничеството между двама души. Докато тук го има, това са Аста и Юно. Докато Аста расте без магически сили, Юно расте с огромни магически сили и огромен талант. Също така Юно се държи на моменти надменно, защото просто е много по-силен от Аста, но Аста тренира, развива своите мускули, своите умения с меча и става все по-добър, за да може да настигне Юно, тъй като и двамата имат една цел – да станат крал на магиосниците. Тук това много наподобява Наруто и Саске, но има и много важен детайл, който е малък, но е изключително важен, защото го прави различен от Наруто. Не гледате просто същата история с други герои, защото детайлът е: Наруто и Саске са били съперници винаги, но крайната им цел е била различна. В малкото Наруто мечтае да се докаже и да стане Хокаге, за да покаже, че просто е много силен и хората от селото трябва да го уважават и да го приемат, защото той търси приемане. Докато Саске мечтае да стане много силен, за да отмъсти на брат си, който избил семейството му. Тук и двамата, и Аста и Юно мечтаят за едно и също – да станат крале на магиосците. Тоест, само един от двамата ще успее да постигне целта си, което прави състезанието им още по-огромно и с доста по-голям залог, защото ги прави директни съперници. Просто това е един детайл, който е малък, но е изключително важен, за да видите, че въпреки многото прилики, аниметата са различни и имат различни неща, които могат да ви грабнат и да ви харесат. Друго, което много наподобява Наруто, е изграждането на героите. Изграждането на героите в Black Clover е изключително добре направено. Само за 180 епизода, които има анимето за сега, са успяли да изградат такива отношения, че всички от екипът на Аста, няма да казвам кой е, за да няма спойлери, са толкова добре развити и ти стават толкова близки техните персонажи, характери и емоции, че когато се появи дадена ситуация, знаеш как би реагирал всеки един от тях. Просто ги познаваш до такава степен, до каквато познаваш и героите в Наруто. Затова смятам, че Black Clover е перфектното аниме за всеки един фен на Наруто, защото то ти дава толкова много Наруто вайб и в същото време съвсем различен свят, свят с магии и различни способности, различна система от чакра системата и различни герои с техните различни мисии, цели и възгледи. Затова се надявам номер едно, изборът ми Black Clover, да ви е впечатлил и да му дадете шанс, ако не сте. Благодаря на всички, които гледахте това видео до тук. Надявам се, че сте си харесали поне едно от тези топ 10 анимета, подходящи за всички фенове на Наруто. Благодаря ви, че гледахте този клип и до следващото видео. Чао, чао!